Muy buenos días, hermanos y hermanas. Добър ден, братя и сестри. Me uno a las palabras de gratitud de nuestro hermano Ray. Присъединявам се към думите за благодарност на нашия брат Рей. Es una bendición y un privilegio estar con ustedes en esta mañana acá. Благословение и привилегия е за нас да бъдем тази сутрин с вас. Y quiero también presentar el saludo especial al pastor Narcés. И също искам да представя поздрави и да поздравя пастор Насес Y a su familia, por supuesto, и неговото цяло семейство por el amor y la hospitalidad que nos ha mostrado en estos días. за любовта и гостоприемството, което е показал към нас тези дни. Nos ha hecho sentir realmente en casa Почувствахме се вкъщи y nos sentimos en familia. и се чувстваме в семейство. También al Consejo de Ministerios de la Iglesia local. И също за служението в локалната църква. A nuestro querido hermano Rado también. На нашия скъп брат Радо. Y a toda la iglesia, por supuesto, Y metodista acá de Chuman. Методистката църква тук в Шумен. Mi nombre es Ronnie Castillo. Моето име е Рони Кастио. Soy casado y tengo una niña de 8 meses. Женен съм и имам едно момиченце на 8 месеца. Reciban el saludo también en nombre de nuestra iglesia local. Предавам поздравите от нашата църква там. Iglesia Evangélica Metodista Faro del Este. Църква, която е евангелска методистка, Faro del Este. Името на църквата е Фара, източният Фара. Los últimos 6-7 años hemos estado ahí en esta iglesia local. За последните 6-7 години сме част от тази църква. Y ha sido una bendición enorme estar edificando el cuerpo de Cristo en este lugar. И е огромно благословение да можем да възхваляваме името на Господ на това място. Como lo dijo nuestro hermano Ray, soy pastor de la Iglesia Metodista de Costa Rica. Както брат Рай каза, съм пастор на иглесията, на църквата методистката в Коста Рика. Y también soy superintendente de la iglesia. И съм суперинтендент на църквата. Trabajamos de cerca con nuestro obispo Luis Fernando Palomo. Работят заедно с обиспа Луис Фернандо Паломо. Sé que nuestro pastor Narcés Знам, че нашият пастор Нарсес es creativo y les ha compartido una invitación. е креативен и ви е раздал покани. Una publicidad Като реклама de nuestra visita a este lugar. За нашето присъствие тук на това Y yo estaba pensando en eso. И мислех за това. Entonces, por un momento pensé que es como si el apóstol Pablo viniera de Atenas a visitarles en esta mañana. И помислих, че все едно като апостол Павел е дошъл от Атина да ви на визита тази сутрин. Y compartir la palabra de Dios con ustedes. И да споделиш словото на Бог с вас. Pero lo cierto del caso es que un servidor no viene ni de Atenas ni tampoco es el apóstol Pablo. Истината е, че тук един служител идва да не е от Атина и не е апостол Павел. Sino un humilde siervo que Dios ha escogido. Просто един скромен слуга, който Бог е призвал. Para ser colaboradores los unos con los otros. За да бъдем сътрудници едни с други. De modo que venimos de tierras lejanas, desde Costa Rica. По начина, по който идваме от далечна земя от Коста Рика. Y el saludo especial también en nombre de nuestro bello país. И също ви поздравявам от нашата красива Nuestro pastor nos acaba de leer el Evangelio de Juan, Нашият пастор прочете Евангелието от Йоан, capítulo 20, versículo 19 en adelante. 20 глава от 19 стихи надолу. Y meditando en estas palabras, yo pienso en lo siguiente. И мислейки на тези думи, аз мисля следното. Si pudiera resumir todo este pasaje que tiene bastante contenido, Ако можем да направим един резюме на целия този текст, en una frase, в една фраза, yo diría, esta puede convertirse en la confesión de fe de la iglesia. аз бих казал, че това може да бъде изповед на вяра в църквата. De la iglesia de Jesucristo alrededor del mundo. Църквата на Христос по целия свят. Cuando pienso en eso, pienso en lo siguiente también. Когато мисля за това, мисля за следното. En lo que nosotros creemos y afirmamos.
в това, в което ние вярваме и изповядваме. Creemos en Dios Padre Todopoderoso, Вярвам в Бога Всемогъщия Отец, Creador del cielo y de la tierra, Създателя на небето и земята, y en Jesucristo, su único Hijo, и в Исус Христос, Неговият единствен Син, Señor nuestro, нашият Господ, que fue concebido del Espíritu Santo, който беше заченат от Святия Дух, nacido de la Virgen María, роден чрез Мария, padeció bajo el poder de Poncio Pilatos, страдал при Пилат Понтийски, fue crucificado, muerto y sepultado, беше разпнат, умрял и погребан. descendió a los infiernos también, Той слезе в ада също, pero al tercer día resucitó de entre los muertos, но на третия ден възкръсна от мъртвите. ascendió al cielo también, Възнесе се на небето y está sentado a la diestra de Dios Padre Todopoderoso, и седи отдясно на Бог Отца Всемогъщия, donde vendrá a juzgar un día a vivos y a muertos. откъдето ще дойде един ден да съди живите и мъртвите. La iglesia alrededor del mundo Църквата около в целия свят también cree en el Espíritu Santo, също вярва в Святия Дух. la Santa Iglesia Universal. Святата Вселенска църква Creemos en la comunión de los santos, вярваме в общението на свети, la resurrección del cuerpo възкресението на тялото y la vida eterna en и Cristo вечния Jesús. живот в Христос Исус. ¿Creemos en eso? Вярваме ли в това? Amén. Амин. Cuando pienso en las palabras de Juan nuevamente, Когато мисля за думите на Йоан отново, el texto dice que el primer día de la semana, в текста се казва, че първия ден от седмицата el Hijo de Dios resucitó de entre los muertos. Синът на живия Бог възкръсна от мъртвите. Y las primeras que fueron a visitar la tumba И първите, които отидоха да посетят гроба, fueron unas mujeres, dicho sea de paso. бяха едни жени. Y cuando las mujeres llegaron al sepulcro, И когато жените дойдоха при гроба, encontraron la tumba vacía го намериха празен. y unos hombres ahí al frente И едни човеци там, quienes les preguntaron: които са ги попитали: ¿por qué buscáis entre los muertos al que vive? защо търсите живия между мъртвите? No está aquí, Няма го тук, sino que ha resucitado. но възкръсна. De manera que a la luz del texto que tenemos al frente, Така че в текста, който имаме пред нас, yo quisiera que meditemos en esta mañana en unas 3-4 cosas muy бих puntuales. искал да се замислим за 3-4 неща много важни. La primera de ellas Първото es la lucha de la incredulidad, борбата на неверието. porque el 8 días después va a decir el texto, Защото текстът ще каже, че 8 дни след това Jesús se volvió a presentar a los suyos Исус дойде и посети учениците. y ahora venía por uno en específico. И сега идва за един от тях. Con el paso de los siglos, С преминаването на вековете, quizá el Hijo de Dios vuelva a presentarse delante de nosotros en esta mañana. може би Исус Христос ще дойде и ще ни се представи тази сутрин Y venga por uno en específico. и може би идва за един. De manera que el texto dice По начина, по който текстът казва de un hombre llamado Tomás, за един човек, който се казва Тома, uno de los discípulos, един от учениците, quien había caminado con el maestro. който вървеше с учителя. Y Tomás ha sido recordado como el discípulo incrédulo. И Тома е запомнен като невярващият ученик. Pero la realidad es que su historia no termina en la duda, Но неговата история не завършва със съмнение, sino en una de las confesiones más profundas de las Sagradas Escrituras. но завършва с едно от най-дълбоките признания в Писанието. Lo que pasa es Това, което се случва, que la ausencia de él en aquella aparición липсата му, когато той не е бил с тях, когато Исус е посетил учениците, le cobró la factura го накара да плати y debilitó su fe. и отслабна неговата вяра. El texto dice que Tomás no estaba con ellos cuando Jesús regresó.
В текстът се казва, че Тома не е бил там, когато Исус ги е посетил. De modo que él no estuvo presente el primer día de la semana. Така че той не беше там първия ден от седмицата. Un día como hoy, primer día de la semana. Един ден като днес, първия ден от седмицата. Cuando Jesús se manifestó en medio del lugar donde los discípulos estaban reunidos. Когато Исус дойде и посети общението на учениците, Y mientras el resto de los discípulos se regocijaban al ver al Señor resucitado, и докато останалите ученици се радваха да видят Исус, който е възкръснал, Tomás se había perdido la aparición del resucitado. Тома беше пропуснал това първо появяване на Исус възкръснал. Su ausencia, como lo dije antes, lo dejó en desventaja espiritual. Неговата липса, неговото отсъствие го постави в неизгодно положение. Пропусна да види възкръсналия Исус. Mientras los discípulos se regocijaban en el Señor, докато другите ученици се радваха с Господ, y Tomás luchaba a lo interno, Тома е имал вътрешна борба, los discípulos pasaron de ver al Señor учениците como maestro a Señor de todas las cosas. Учениците преминаха да видят Господ в това от учител. Y la declaración de ellos a Tomás И изповедта fue la siguiente: hemos visto al Señor. И тяхната изповед към Тома е, че ние видяхме Господа. Ellos pudieron haber dicho hemos visto al maestro. Те можеха да кажат, ние видяхме учителя. Pero el texto no dice eso. Но текстът не казва това. Y una cosa es pensar en el maestro. И едно нещо е да мислим за учителя. Y otra cosa es pensar en el Señor. И друго е да мислим за Господ. Entonces la declaración Señor изповедта Господ corresponde a aquel que ha vencido la muerte. съответства на този, който е победил смъртта. Y ha resucitado. И е възкръснал. Aquel que ha recibido toda autoridad. За да се облече с власт. Y se le ha dado un nombre que es sobre todo nombre. Приемайки името, което е над всяко име. En las palabras del apóstol Pablo, ahora sí. В текста на апостол Павел dice que para que en el nombre de Jesucristo казва, че в името на Господ se doble toda rodilla пред него всяко коляно ще се преклони. De los que están en los cielos. От тези, които са на небето, de los que están en la tierra. тези, които са на земята, Esos somos nosotros. това сме ние. Y otros muchos. И много други. A quienes tendremos que compartirle el evangelio de salvación. На които трябва да споделим Евангелието. Y también el Señor. И също Господ. De los que están aún debajo de la tierra. И също ще се преклонят тя, които са. Mientras Tomás luchaba consigo mismo, докато Тома се бореше със себе си, él pide evidencia tangible. Той иска едно осезаемо доказателство. Para creer. За да вярва. Y en resumen dice que Tomás expresó. И в резюме стихът казва: Si no viere, no creeré. Че Тома е казал: ако не видя, няма да повярвам. Tres cosas pidió Tomás. Три неща поиска Тома. La señal de los clavos en sus manos. Белегът от гвоздиите в ръцете му. Meter su dedo en sus heridas. Да сложи пръста си в дупките от раните му. Y meter la mano en el costado del Señor. Да сложи ръката си в ребрата на Господа. Para creer que verdaderamente Él era el Señor. За да повярва, че наистина това е Христос. Amados hermanos. Скъпи братя и сестри. La ausencia de la congregación de los santos. Отсъствието от събранието на светиите. Un día como hoy tan especial. Един ден като днес толкова специален. Priva al creyente de las bendiciones que se alcanzan mediante la gracia y la comunión con Dios. Лишава вярващи от благословения, които се постигат чрез благодат и общение с Бог. En nuestra iglesia local.
в нашата локална църква, cada domingo, всяка неделя, yo invito al pueblo de Dios аз поканвам хората, a que no se pierdan una reunión, за да не изгубят дори едно събрание. porque cada vez que venimos a la casa del Señor, Защото всеки път, когато идваме в Божия дом, no es una experiencia más, не е просто още един опит, преживяване. es una experiencia única Това е едно единствено преживяване, que tenemos para disfrutar en su presencia в което имаме възможност да се наслаждаваме y в para Неговото exaltar el nombre que es sobre todo nombre. и да възхваляваме името, което е над всички имена. Lo segundo en lo que quiero que meditemos Второто, за което бих искал да помислим, es cómo la gracia de Dios trabaja la duda. как благодата на Бог работи върху съмнението. Y el texto sigue su narrativa, И текстът продължава. de modo que dice 8 días después, По начина, по който казва 8 дни по-късно, justo un día como hoy, точно един ден като днес, en Occidente donde nosotros venimos, там откъдето ние идваме, hace 15 días celebramos la resurrección de nuestro Salvador. преди 15 дни празнувахме възкресението на нашия Спасител. Acá en estas tierras hermosas, Тук в тези красиви земи, la semana pasada recordamos este momento. миналата седмица възпоменахме това. Y 8 días después, como hoy, И 8 дни след възкресение, т.е. днес, estamos aquí reunidos. тук сме събрани. Y de manera que 8 días después, И по начина, по който 8 дни по-късно, Jesús volvió a manifestarse a los suyos Исус се явил отново на учениците си. cuando estaban reunidos justamente como nosotros. Когато те били събрани точно като нас. Pero esta vez venía por uno en particular. Но този път е дошъл конкретно за един. Ese era Tomás. И това беше Тома. El tiempo sirvió para que Tomás aprendiera, Времето послужи за да научи Тома, es decir, aquellos 8 días, тези 8 дни, para que Tomás aprendiera a no perderse las oportunidades de bendición. за да се научи Тома да не пропуска възможностите за благословение. Esto es importante a meditarlo. Това е много важно да го помислим. Nosotros los hijos de Dios, Ние като деца на Бог, por fe y por gracia, чрез вяра и чрез милост, debemos aprender трябва да се научим a no perdernos las oportunidades de bendición да не пропускаме възможностите за y благословение buscar el rostro del Señor и да търсим Неговото лице, siempre y cuando sea encontrado, como dice el profeta. винаги и когато го намерим. Y este es un buen tiempo. И това е едно добро време. De manera que Jesús no rechaza a Tomás И Исус не отхвърля Тома por su incredulidad, заради това, че не вярва, sino que regresó por él. но се завръща за него. Una vez presente, Когато е бил там, Jesús se dirige directamente al discípulo que no había creído en su resurrección. Исус отива директно при ученика, който не повярва във възкресението му. Jesús viene para atender toda petición cuanto él había pedido. Исус дойде да изпълни всяко желание, което той поиска. Y quizá usted vino hoy a la iglesia con alguna petición. И може би днес някой от вас е дошъл с искане. De la misma forma como él fue propicio para con Tomás. По начина, по който и Тома имаше определено желание. Él sigue siendo bueno y misericordioso para con nosotros. Господ продължава да бъде добър и милостив към нас. Y atiende cada una de nuestras necesidades. И има в предвид всяка една наша нужда. Cuando Jesús se presentó ante aquel grupo, Когато Исус беше отишъл при тях, una de las cosas maravillosas antes de atender a Tomás directamente, преди да се обърне директно към Тома, que declaró Jesús fueron las siguientes palabras. това, което Исус изповяда, бяха следните думи. Paz a vosotros. Мир вам. Y en medio de un mundo en el cual vivimos, И в света, в който живеем, necesitamos de esa paz que viene de lo alto. имаме нужда от този мир, който идва отгоре. Y la podemos disfrutar todos los días. И може да се наслаждаваме на този мир всеки ден. Y también podemos disfrutar de su maravillosa И presencia. може да се наслаждаваме на Неговото прекрасно присъствие. Esto a través de el Espíritu de Dios. И това чрез Божия дух. Jesús le dijo a Tomás, Исус каза на Тома: pon aquí tu dedo дай си пръста тук y mira mis manos и виж ръцете ми. y acerca tu mano Простри ръката си y métala en mi costado и я сложи в ребрата ми. y no seas incrédulo, И не бъди невярващ, sino creyente. а вярващ.
La pregunta que me salta a mí Въпросът, който аз си задавам, es la siguiente. е следващият. ¿Hizo Tomás uso de la invitación que Jesús le hacía? Дали Тома се е възползвал от поканата на Исус? Medita por un momento en eso. Да помислим за това. Metió Tomás las manos, los dedos en las heridas de Jesús. Мислите ли, че Тома се е сложил пръста в дупките в раните на Исус? Metió su mano en el costado. Дали се е сложил ръката на ребрата му? El Evangelio no nos deja ver estos detalles, Това го няма като детайл записано. pero yo creo que posiblemente no. Но аз си мисля, че Тома не се е възползвал от това да го пипа. Era suficiente Беше достатъчно. todo aquello que él podía ver y la presencia de Cristo en medio de la reunión. Това беше достатъчно, че той видя Исус и неговото присъствие в събранието, което беше. La invitación de Jesús a Tomás Поканата на Исус към Тома es como si nos estuviera diciendo a nosotros mismos hoy: е все едно ни казва днес. conozco tus luchas internas, Познавам твоите вътрешни борби. conozco tus problemas, твоите проблеми, conozco tus necesidades, твоите нужди. conozco tus preguntas no expresadas, Познавам, виждам твоите неизказани въпроси. conozco tus heridas ocultas. Познавам твоите скрити рани. De manera que si usted piensa en el texto, Така че ако вие мислите по текста, nos damos cuenta que no hay reprensión alguna, няма укор, sino una cariñosa guía а само нежно наставление, conduciendo a Tomás nuevamente a la fe verdadera. водещо Тома отново към истинската вяра. Queridos hermanos y hermanas, Скъпи братя и сестри, hay algo importante que tenemos que tener presente. има нещо много важно, което трябва да знаем. La ley de Moisés reprende, Законът на Моисей укорява, evidencia el pecado y reprende, доказателството, грехът и укора. pero la gracia de Dios anima a los hijos de él. Но благодата на Господ насърчава. Y estas son las buenas nuevas del Evangelio. И това са добрите вести, благите вести от Евангелието. Lo tercero en lo que quiero que meditemos За третото, за което бих искал да помислим, es en una revelación transformadora е за едно откровение, което трансформира, което променя. En el versículo 28, В стих 28 Tomás va a confesar Тома ще направи изповед, que Jesucristo че Исус Христос es Señor е Господ y es Dios и е Бог de todas las cosas. над всичко. Son muy similares a las palabras del apóstol Pedro el día de Pentecostés. Много близки са тези думи до думите на Петър в деня на Петдесятница. En el capítulo 2 de Hechos, В Деяния на апостолите 2 глава, en el versículo 36, в 36 стих. Pedro está predicando un sermón Петър проповядва y le está diciendo a la multitud и казва на тълпата que aquel que ha sido crucificado за този, който беше разпнат, y directamente a las autoridades judías, и веднага юдеите, que aquel a quienes ellos habían condenado a muerte, тези, които го пратиха на кръста, en el original casi es lo habían linchado. В оригинален текст на Библията е буквално, че са го осъдили. El Padre lo había hecho, el Padre lo hizo Señor y Cristo. Но Бог го направи Господ и Христос. De manera que la proclamación o la exclamación de Tomás, По начина, по който възклицанието на Тома, como antes lo dije, както преди малко казах, es una de las exclamaciones o afirmaciones más profundas y poderosas de toda la Escritura. едно от възклицанията, които са най-дълбоки и силни потвърждения в Писанието. Esto sobre la deidad del unigénito Hijo de Dios. За божествеността на единородния Божий син. Quiero que me pongan mucha atención en este momento. Бих искал да се съсредоточите сега. ¿Recuerda la lucha de Tomás? Помислете за борбата на Тома, La incredulidad de Tomás. за неговото неверие, Pero a este punto de encuentro, но в този момент Tomás va a pasar Тома ще премине de la incredulidad
от невярващ a la adoración en espíritu y en verdad. към възхвалението в дух и истина. Cuando escuchaba los cantos hace un ratito, Когато слушах преди малко песните, aunque no entiendo el idioma, дори и да не разбирам нищо, pero sí conozco la melodía, но знам мелодията на песните. yo estaba disfrutando de la presencia del Señor. Аз се наслаждавах на De присъствието. manera que cuando la duda es tratada por la gracia, Така че когато съмнението бъде третирано чрез благодата, siempre produce una fe más profunda, винаги вярата след това става по-дълбока. una fe sólida, Една стабилна вяра, que es la que la iglesia tiene que disfrutar en estos días, която вяра църквата трябва да има и да се наслаждава. a pesar de cualquier circunstancia en el mundo en el cual vivimos. Въпреки всичко, каквото става по света днес. En otras palabras, Чрез други думи, Tomás no solo cree, Тома не само вярва, Tomás reconoce la divinidad de Jesús. но той се прекланя пред божествеността на Исус. Por otro lado, Tomás hace una confesión personal de fe. И също Тома прави една лична изповед на вяра. Él dice, Señor mío y Dios mío. Той казва Господ мой и Бог мой. Él no dice Señor suyo. Той не казва Твоя Господ. Él lo hace personal. Той го прави лично за себе си. Es el Señor y Dios y mi Rey. Това е Господ мой, Бог мой и моя цар. Es la pregunta que todos debemos de responder en lo profundo de nuestro И corazón. нека всички да си отговорим дълбоко в нашите сърца на въпроса. De manera que su fe ahora es profunda y genuina. По начина, по който неговата вяра сега е дълбока и искрена. Y esa es la fe que Dios está buscando en nuestros días. И тази е вярата, която Господ търси в тези. La fe trasciende al hecho mismo de la resurrección Вярата надхвърля самия факт на de възкресението uno entre los muertos, на един от мъртвите, para introducirnos a la realidad, en la realidad divina del resucitado. за да ни въведе в божествената реалност на възкръсналия. En el cuarto punto que les voy a decir allá ahorita en la conclusión, И сега последно искам да говоря за четвъртото. van a entender mejor esta parte. Може би ще разберат по-добре тази. Tomás lo entendió muy bien. Tomás lo entendió bien Тома го разбра много добре y va a proclamar en presencia de todos и прогласи пред всички lo que es la base de la fe cristiana a nivel mundial. какво е основата на християнската вяра на световно ниво. Jesucristo es nuestro Señor y nuestro Dios. Исус Христос е нашият Господ и наш Бог. Y no hay otro nombre dado a los hombres И няма друго име дадено, en quien podamos ser salvos. в което може да бъдем спасени. ¿Glorifican a Dios por esto? Да го възхвалим Бог за това. En cuarto y último lugar, На четвърто и последно място. una bienaventuranza para todos nosotros. Едно блаженство за нас. El texto termina diciendo, Текстът свършва казвайки por lo menos en el versículo 29, в 29 стих. Jesús le dice a Tomás, Исус казва на Тома: Tomás, porque has visto, has creído, Тома, ти видя и за това повярва. pero el texto no termina ahí. Но текстът не свършва там. El texto sigue diciendo, Текстът продължава да казва: más bienaventurados son но по-блажени са тези, los que creen sin haber visto. които вярват без да са видели. Y ahí estamos nosotros. И там сме ние. De manera que el ver sustenta la fe por medios humanos. Виждането поддържа вярата чрез човешки средства. Esto fue lo que le pasó a Tomás. Това е което преживя Тома. Pero el creer sin ver Но вярването без виждане sustenta la fe por medios divinos. поддържа вярата чрез божествени средства. Y esta es una obra y ministerio directa del Espíritu Santo, И това е чрез делото и служението на святото, presente en la vida de la iglesia. който е в част от църквата. La declaración de Jesús, Изповедта на Исус. más bienaventurados son los que han creído sin ver, По-блажени са тези, които вярват без да са видели. es algo poderoso. Е нещо много силно. Es algo en lo que debemos de regocijarnos en esta Е mañana. нещо, в което трябва да се радваме тази сутрин. Más cuando tenemos al frente И още повече, че имаме la mesa del Señor,
Господната вечеря, de la cual vamos a participar todos con gratitud. в която всички ще участваме. Ahí estamos usted y yo incluidos. Там сме вие и аз също. Y eso nos hace ver la vida y el caminar con Cristo И това ни показва пътят ни с Христос de una manera diferente. по различен начин. En otras palabras, С други думи, no vimos físicamente al Señor resucitado. не видяхме Исуса физически възкръснал. Un día como hoy, como Tomás lo vio. Като един ден като днес, когато Тома го видя. Pero creemos que verdaderamente Él ha resucitado por su palabra. Но вярваме, че наистина Той възкръсна чрез Неговото Слово. Y por otro lado, la iglesia. И от друга страна, църквата La iglesia no vive por fe. а, No vive por vista, perdón, църквата не живее чрез това, което вижда, sino por fe. а чрез вяра. Y la fe es poderosa. И вярата е много мощна. La fe mueve montañas. Вярата премества планини. La fe mueve la mano de Dios. Вярата движи ръката на Бог. El Dios que mueve las montañas. И Бог задвижва планините. Se nos leyó anteriormente el libro de Éxodo, Прочетаха ни по-рано от Изход una canción donde el pueblo proclama една песен, където хората възхваляват un Dios todopoderoso, един всемогъщ Бог. un Dios que hizo milagros, Бог, който направи чудеса, señales, знаци, prodigios. пророчества. Hebreos dice que ese es el mismo Dios В Евреи се казва, че това е същото. de ayer, От вчера, de hoy днес y por los siglos и във векове. de los siglos. Вечни векове. La iglesia entonces Църквата proclama el mensaje del evangelio en todo el mundo провъзгласява посланието на Евангелието по y целия свят. muchos sin ver И мнозина aceptan a Jesucristo como el Señor y Dios resucitado. без да виждат, приемат Исус Христос като Господ. и Haber възкръснал entregado Бог. nuestra vida al Señor, Предали сме се живота на Исус. caminar por fe, Да вървим с вяра. es lo mejor que le puede pasar a un ser humano sobre la faz de esta tierra. Това е нещото, което е най-хубаво, което може да се случи на всеки един на тази земя. ¿Están de acuerdo con eso? Съгласни ли сте с мен? Me impacta la historia de esta iglesia. Впечатлен съм от историята на тази църква. Me tomo solo 2 minutos para concluir en oración, Ще взема 2 минути, в които да завърша. porque el pastor nos va a conducir y nos va a invitar a la mesa del Señor. Пасторът ще ни покани към Господната вечеря. Cuando pienso en la historia de este lugar, Когато мисля за историята на това no място, sé si usted la conoce, не знам дали вие знаете, posiblemente mejor que yo. може би по-добре от мен. Nuestro hermano Prado nos contó ahora Нашият брат ни разказа, que la persona que donó este lugar че човека, който събра това място, para que se construyera un templo aquí para adorar al Dios vivo, за да може да има храм, който да е направен, за да се възхвалява Бог. fue un hombre que tenía una caverna aquí, Каверна. una cantina, Е човек, който имал кръчма някаква тук. y el día que le entregó su vida a Cristo И в деня, в който е приел Исус Христос y fue bautizado por acá cerca, и е бил кръстен, él dejó todo su licor, lo tiró, lo desechó, todo el licor, lo derramó en el río да, всичко го е отишло в реката y decidió seguir al Señor. и е решил да следва Бог. Y se construyó este lugar. И тази църква беше изградена. Y desde entonces, И от тогава esta iglesia metodista aquí en Bulgaria, тази методистка църква тук в en България, esta ciudad de Chumen, в този град Шумен, ha predicado este evangelio. е проповядвала за Евангелието. En palabras del apóstol Pablo, В думите на апостол Павел, este evangelio, това благовестие, que es poder de Dios което е сила от Бог para salvación. за спасение. ¿Creemos en esto? Вярваме ли в това? Un último texto para concluir. Едно последно нещо. El apóstol Pedro, В апостол Петър, en su primera carta, в Примеро Петрово, en el primer capítulo,
В първата глава, en el versículo 8, в 8 стих, dice las siguientes palabras. казва следното. Ustedes aman a Jesucristo Вие обичате Исус Христос, a pesar de que nunca lo han visto. въпреки че никога не сте го видели. Aunque ahora no lo ven, Въпреки че сега не го виждате, confían en Él вие му се доверявате y se gozan con una alegría gloriosa и се радвате e indescriptible. с неизмерима и славна радост. Pregunto para cerrar. Последен въпрос. ¿Aman la iglesia de Chumen al Señor Църквата в Шумен обича ли Господ con todo el corazón? с цялото си сърце? ¿Confiesan esta fe? Направете изповед на тази вяра. ¿Afirman esta fe? Потвърдете тази Амин. вяра. Амин. Nos ponemos de pie. Може да се изправим. Yo quiero hacer una oración Бих искал да се помоля que involucre dos cosas. за две неща. La primera de ellas Първото es dar gracias por su palabra que ha sido expuesta ante nosotros. да благодарим за Словото на Бог, което чухме. La invitación de Jesús a Tomás Поканата на Исус към Тома es la misma invitación para nosotros hoy. е същата покана към нас днес. No seas incrédulo, Не бъди невярващ, sino creyente, а вярващ. verdaderamente hijo de Dios. Истински дете на Бог. Entonces voy a orar por la palabra Ще се моля за Словото y voy a orar por la iglesia и también. за църквата. Y orar por la iglesia, И когато се моля за църквата, quiero orar por las necesidades del pueblo del Señor бих искал да се помоля за вашите нужди. y por la iglesia local acá, И за локалната църква тук. por los líderes y por el pastor, За пастора и за лидерите, para que Dios siga ensanchando este lugar за да продължава Бог да разширява това място. y bendiciendo cada familia И да благославя всяко семейство. y añadiendo a su iglesia И да притури към църквата cada día всеки ден todos aquellos всички онези, que han de ser salvos. които да бъдат спасени. Y luego en esa oración por la iglesia, И в тази молитва за църквата quiero orar por este bello país de Bulgaria, искам да се моля за тази красива държава България. porque hoy ustedes están ejerciendo Защото днес el derecho al voto имате избори. y necesitamos oración por Bulgaria, Имаме нужда от молитва за България, por las autoridades de este país. за властите в тази държава. Nosotros hace poco pasamos por ahí Ние също наскоро преминахме през това. y en todas nuestras iglesias, И във всички наши църкви, son más de 120 en todo el país, повече от 120 в цялата държава, estuvimos orando por nuestro país. се молихме за нашата държава. Oramos. Молим се. Padre, te damos gracias Господи, благодарим Ти por tu bendita palabra. за Твоето благословено Слово. Gracias por invitarnos, Благодарим Ти за поканата, animarnos за насърчението y afirmarnos и за потвърждението en esa fe verdadera в тази истинска вяра y en esa declaración: и в тази изповед. Jesucristo es el Señor. Исус Христос е Господ. Y todo esto И всичко това para la gloria de Dios Padre. за слава на Бог. Gracias por animar nuestros corazones. Благодарим за насърчението в сърцата Y ни. nuestra vida está agradecida И нашият живот е благодарен, porque nos has llamado dichosos. защото ни каза, No hemos visto, че не сме видели, pero hemos creído но сме повярвали, que verdaderamente че наистина nuestro Redentor нашият vive. Спасител живее. Así que ahora, Señor, Так, сега, Господи, con nuestros corazones agradecidos, с нашите благодарни сърца vamos a prepararnos para participar de la cena. искаме да се подготвим за Господната вечеря. Pero antes, Señor, Но преди това, Господи, es un momento especial е един специален момент, para que tu pueblo, за да може Твоите хора, incluyéndonos nosotros que hemos venido de lejos, дори и ние, които идваме отдалеч, pongamos nuestras necesidades да сложим нашите нужди delante del trono de tu gracia. пред Твоя престол на благодата. Así que, oh Dios Todopoderoso, Господи всемогъщи, tú eres omnisciente, Ти си навсякъде, omnipresente Ти виждаш всичко y todopoderoso. и си всемогъщ.
responda a cada necesidad отговори на всяка нужда, conforme a tu santa voluntad. според Твоята воля. Bendice a tu iglesia, Благослови църквата, cada hermano, всяка брат и сестра, cada hermana, всяка сестра, cada familia, всяко семейство, cada líder, всеки лидер, al pastor, пасторът su esposa, и неговата съпруга, familia. и семейството. Bendíceles Благослови ги con gracia, с благодат, con amor, с любов, con misericordia, с милост, con todas las bendiciones espirituales с всички духовни благословения, que están escritas en tus sagradas които escrituras. са написани в Твоето свято слово. Todo esto en Cristo Jesús te lo pedimos Всичко това го искаме в Исус Христос. y toma en cuenta todas sus necesidades Имай предвид нашите нужди y respóndales. и отговори ни. Señor, ahora Господи, сега clamamos por el país, се молим за държавата, por Bulgaria, Señor, за България, Господи, toda la población, Señor, и за всичките хора. los 6 millones y resto de habitantes. 6 милиона и които Hoy están yendo a las mesas electorales днес те отиват да гласуват, para volver a elegir a las autoridades de este país. за да изберат властта на тази държава. Oramos que la intervención divina sea en este proceso. Молим се да има божествена намеса в този процес. Bendice las autoridades competentes. Благослови властите, които са квалифицирани. Bendice a aquellos encargados que van a contar cada voto. Благослови тези, които ще броят гласовете. Y guarda este país И запази тази държава del fraude, от лъжата, от фалша, del robo, от кражбите, de la mentira, от лъжата, de la incertidumbre. от съмнението. Bendice la nación de Bulgaria. Благослови българската нация. Que se cumpla tu palabra cuando dice, И Твоето слово да се изпълни. si mi pueblo se humillare, Когато казва, ако sobre el cual mi nombre es invocado, когато моите хора y buscaren mi rostro, ме търсят и се смирят пред мен y pusieran todas sus necesidades delante de mí, и изложат всички техни нужди пред мен y pidieran perdón por sus pecados, и искат прощение за греховете, yo los miraré, аз ще ги погледна, yo los perdonaré, аз ще им простя, yo los sanaré. аз ще ги изцеля. Sana y bendice esta tierra bendita. Изцели и благослови тази благословена земя. Todo esto te lo pedimos, Señor, Всичко това се молим en acción de gracias с благодарност y en el nombre del Padre, и в името del на Hijo Отец, Син y del Espíritu и Santo. Святия Дух. Amén. Амин.